Покори улицата с неустоимо свежия си стил. С кецове Walkmax. Сега на повече от атрактивна цена. Само за 39,90. Побързай! Уникално удобните кецове Walkmax са на половин цена само до 17 май. Най-вече ми направи впечатление подметката, понеже не бях срещал такава подметка. Те не са просто кецове, те са Walkmax. Оригиналната зоблена подметка, произведена по немски дизайн, ти дава уникално удобство. Краката не се натоварват. Стъпваш от пета към пръсти. Най-естественият и щадящ начин на ходене. За Walkmax съм чувала само бегло, не съм се интересувала, но в момента, в който ги обух, наистина се влюбих в тях. Комфортът ти е гарантиран от 5-слойната зоблена подметка Walkmax. Тя абсорбира шока при стъпване. Предпазва ходилото от натъртване и натоварване. Меката и здрава памучна материя ти дава свежест и прохлада. Без претопляне и без запарване. Те наистина са много комфортни, дизайнът е изключително готин и цвета също така ми е любим. Те не са просто кецове, те са Walkmax. Кецовете винаги са на мода. Подходящи са за всяка възраст, за всеки стил и за всяко място. И в града, и сред природата. Стилни и удобни, мъжки и дамски, в свежи цветове. Мисля, че всеки, който харесва удобството на това да ходи, да се разхожда, би се изкефнал на такива обувки. Аз избрах Walkmax, защото те са удобни, комфортни и изглеждат добре. Избери новите кецове Walkmax. Вземи ги още сега на половин цена, само за 39,90. Открий ги на Walkmax BG. Намери ги в магазини Метро и Topshop. Поръчи още сега на 02 81 851 09. Побързай! Кецовете са на половин цена само до 17 май. Скочи в новите си кецове и ела в Пловдив на Street Masters. Виж най-доброто от изкуството на улицата. Танци, битбокс, графити, филми и музика на живо. От 21 до 25 юни в Пловдив. Street Masters Festival.